Здравейте, приятели! Трабзон спорт срещу Копенхаген е един от реваншите в Шампионската лига в среда вечер. Първата среща завърши с победа с 2 на 1 за датския тим. Сега предстои реванш в черноморския град Трабзон. Аз тук залагам твърдо на Копенхаген да продължи към групите, т.е. пазара да се класира напред. Ставката не е малка, е около 1,50 с оглед на това, че Копенхаген има аванс. Аз все пак мисля, че датският тим е по-силен от Трабзон спорт. Само погледне, че Погледнете, че през уикенда тимът от Тръбзон загуби с 2 на 5 в турското паренство от Анталия Спор. Явно се е поразклатил сериозно.